Каквото и да било различно. Тук трябва да има сериозна подкрепа и от българската публика. Нека шоуто да продължи и никога да не приключва, защото Карлос Насар и показва най-красивото от този спорт със сигурност. Отново обръщане като по учебник. Да, ще задържи! Но звяр, истински звяр е Карлос Насар. Феноменално представяне. Така се завършва състезание, така се прави. Браво! Едно голямо браво за Карлос Насар, спортист на годината на България за 2024 година. Със същия рекорд от точки, с който в момента разби конкуренцията. Наистина поглеждам и не мога да повярвам, че разликата е 38 кг спрямо втория. Наистина феноменален. Феноменален и от друга планета, както обичаме да казваме, но има